Възможно ли е човек, който е прекарал последните 3 години на легло и е с 95% инвалидност на долните крайници, отново да се върне на работа? Това е част от историята на една учителка от професионалната гимназия по битова техника в Пловдив. Репортаж на Антон Хекимян и оператор Любомир Тасев. Тук все още няма рампа за инвалиди, но когато има желание и старото училищно обзавеждане влиза в употреба. Импровизираната рампа от столове и врати е направена за директорът на гимназията Ваня Стоицова. Да, инженерната мисъл проработи веднага. Просто за няколко, да речем, за няколко часа бяха направени двете така наречени импровизирани рампи, за да мога аз по-бързо да влизам в училище. Ваня работи отново от 2 месеца. Преди 3 години излиза за работа, но отива в болницата. Сърдечни проблеми, операции и като капак тромб, който засяга важни нерви и така остава в количка. След 3 години обаче и с много воля, Ваня е отново на работа. Инвалидът е човек, който може да се труди наравно с всички останали. За него има малко повече препятствия, но при добро желание, при силна воля, той преодолява по-бързо незгодите. Когато решава да се върне обаче, Ваня не среща добър прием от профсъюзите. Казва ти, че човек, който може да си мърда само главата, не може да управлява. Но аз лично вярвам, че тези, които първият ден ме посрещнаха така с известна доза на доверие, много скоро ще си променят мнението. За 2 месеца новият стар директор в количка успява да направи приема за новата учебна година и да ремонтира частично 3 етажа на сградата. Аз съм един боец, който се бори за място под слънцето и си го намира. За BTV новините, Антон Хекимян. В Ахелой днес беше открит паметник на цар